Ами случаят няма да е спешен, ако трябва да стигнем до края на въпросника. Ако си нотариус, късно е. Ако си траурен агент, подранил си. Аз съм винаги на време, защото времето е пари. Обичаш точните сметки. Уви, тук случая не е такъв. Тук случаят е спешен. Именно. Александър Хаджибе.